Здравейте, майнаци, аз съм PC Config и днес ще си поговорим за разликите между паметите DDR3 и DDR4. Както знаете, добрата стара DDR памет се застоя на пазара цели 8 години. Истинска ера в света на високите технологии, но с появата на новите Skylake чипове на Intel, тя е на път да излезе в заслужена пенсия. При DDR3 паметта фактически разполагате с избор между 4 фиксирани тактови честоти 1333 МГц, 1600 и 1866, също така 2133, но това е само при високия клас памети. Има модули от по 800 МГц, но те са редки и са едни от първите памети на DDR3. DDR4 стандартът обаче на практика няма таван на работна честота или поне до момента нито един производител не е успял да го достигне. Началните скорости започват от 2133 МГц, но както знаете, с увеличаването на скоростта се увеличава и цената. Предимствата на този клас памети са основно три. Те предлагат значително по-голям спектър от поддържани работни честоти, понижена енергийна консумация и по-ниска латентност. Енергоефективността спрямо DDR3 е 1,2 волта на модул, докато при DDR3 е 1,5 волта на модул. Когато някой предложи памет с рекордна тактова честота, друга конкурентна компания почти веднага излиза с още по-бързо решение. При геймплей не се наблюдава особено голяма разлика в фреймовете. Разликата е около 2-3 фрейма. Латенцията, това са времената за изпълнение на операции в определени части от паметта. И запомнете, размерът на паметта, колкото е повече, толкова по-добре. Същото се отнася и за скоростта. Колкото е по-висока скоростта, толкова по-добре. Относно латентността на паметта, колкото по-ниска е тя, толкова е по-добре.